Здравейте! Az konu güvencesinden Halil'den gidiyorum. Ayaklarına ellerine sağlık. Hasko'nun oğlundan 100 euro. Sen de çok sağ ol kardeşim. Peki yavrum, hoş geldin. Ne kadar minut hoş geldin, vamos da hoş geldin. Pense kamerada. Hasko'nun kızından da 50 euro. Sağ olun. Olacağım. O çaldı semeyi, söz etmeyi, ben de sen Avrupa dediği gibi zdravi. Müzik azı bas. Vedat'ın ailesinden de elleyelim, sağ olun. Hemen. Ot Belomorti Sali'den de elleyelim. Sağ olun. Müzikada var. Gün ayağından Canım canım, canım canım, canım canım, çok güzel canım. Canım canım, nasıl canım, canım canım, çok şükür canım. Canım canım, nasıl canım. Hadi beni aşk ve baby, asili kan baby. Hadi bizi bir zdravi. От Майско Севджан 50 евро. Да си живи здраво, бъде. Момент само. За Йълдъс. А от Чакъра Исмет Беломорти 100 евро. Ари Беломорти. А ти си на Чакъра бащата? 5 евро за мене. Бъдете живи здраво. За Йълдъс. Сари и Айтен от Беломорци, моите губши. Кюченка Варна. Варна Кюченка. Джана, джана, шука. Ти ми викаш, не бей, семейството му, така като се каже, знаете. 100 евро, бъдете живи и здрави. Кишека, а шик се. Задумай.
Esnaf oyunu. Esnaf havası. Esnaf oyunu. На който право на хоп. 5 евро за оркестъра. И 5 евро за оркестъра. Сало съм който. Една музика за семейство на който. Камерата вижда. 100 евро. Ойнова се.
Benefici vizavi kumčeta. I vse slavički tegio. I vse slavički tegio. Thank you.
Давай. Отдихат. Отдихат, Беломорци, 100 евро за младеж. Отдихат, Беломорци, 100 евро за младеж. Автокъща Ротердам. Автокъща Ротердам. Да си живи здрав. Един кючек. Един кючек за него. Един кючек специално за Беломорци. Смелостта да го направят.
Така както си го, ти си го направил. Си стегал най-лепшего. Я умею трохи по-полски. Вещ. Запердала по-полски. И с най-добри пожелания за младото семейство. Живее ми се! Çok sağ ol. Ve bir tabiri ki bir şey zaman kalmadı. Tak tak.
Включите контакт, я пускаме. Thank you.
живи и здрави от семейството на Котето 150 и от Белка 50. Бъдете живи и здрави. От Германия, Берлин, Ланка и Дудум 100 евро, да са живи и здрави. Нищо, че не са след нас в момента. Ойнава се за тях. Yüzero Kayı'nın Kartan'ın ailesinden sağ olsunlar, var olsunlar. Spesiyal bir pozdrası Diliana Prensesi'ne Küçeka Petriç. Thank you.
živi i zdravi. Така и казах, от добро найден. Ари ме хора, нема мачети, аз имам семейство да се тръгна вече. Дайте малко по-бързо. Шефа много ми заповядва, дали ще ми плати, много интересно. Ари бабо. От приятел на найден. Рамадан. 50. 100. 150 евро. Музика. Музика. От Рамадан? Продължава семейството на Рамадан. А, семейството. 100 евро от... От Али. От сина на Рамадан станаха 250 евро от семейството. Семейството на Аличо. О, още има музика. Продължава семейството на Рамадан, другия син. От Неждет. Другото беше Али. Али беше. Сина на Рамадан. Сина на Рамадан, 100 евро. Станаха 350 от семейството. Музика. Карштрадум. На Боцко приятелите не можали да присъстват на сватбата му. Соско от Русе, 50 евро за него. Метин от Шуме, още 50 евро, да са живи и здрави. Добре. Мемед бей, гене баба. Уши гене денес. Мемед музиканта, какъв музикант си? Рамбо ли си, бой си?
150. Петя го за камерата, от Инстаграма. Музика. От... И пет за мене, да си жив и здрав. От Пати Мявет и неговото семейство, 150 евро. Музиката продължава за тебе. Али му хал. Thank you.
Заповядайте. Е, кой наред? Разберете се. Орхан и фамилия. Още не. Орхан и неговата оригинална запруга. Другите са втора употреба. Те оттатка. Заповядай. Нищо. Ще даваш ли пари или ще играеш? Орхан и фамилия. Заповядай. Добре дошли.
Merhaba, hoş geldin. Siz arkadaşlarım. Tamam. Memleket neresi? Millet ülkesi. Memleket neresi? Ankara olsun. Tamam, bisiklet olsun. Ankara olsun. Bizim meydanı, bizim
Hadi canım. Hadi canım. Thank you.